Снимаше. Не си бавни. Добър ден, тук сме с MC Каската. Ще направим едно изключително шоу за вас, уважаеми телевизионни и радиослушатели и GSM слушатели. Така, тук сме с нашата рубрика 10 бавни с многоточие, в случая Каската. Така, добър ден. Ти го забуде. Така, забравих да се представя, аз съм водещия името. Така. Арче, картата памет, че слушай, бе. Картата памет, така. Тук що някой влиза, първата ти асоциация. Баре майката. Един бавен. Продължаваме с втори бавен, да видим какво имаме тук. Топено сирене. Обичаш ли топено сирене? Да. Я бръкни в него. Няма. Добре. Втори бавен. Продължаваме на трети дубъл. Тъй като аз съм един много запален рапър, сега ще ти задам няколко рапърски въпроса. Още пушиш ли косче? Аз съм спирал. Добре, продължаваме с друго въпросче. Така, да видим сега. Така, като погледнеш календара, И? ето, да покажем тук на нашите слушатели и зрители. И ви какво? Календара така е на място, така. Гледаш си календара и си казваш, да речем, днеска е събота. И? Ето, както виждате, Имаш да събота е. свърши картата памет. Така. И си казваш, до вечера отивам някъде и многоточие. Как ще завърши изречението? При положение, че е събота. Прасен пастет. Ама жестоко на пастет. На филия ще се намажи и ще се самоизям. Добре. Продължаваме с пети бавен въпрос. Виждате знамето на българския национален отбор по... Грайбарен, сложици. И? Да. Ти в националния тим ли си? Не. Той е в мен. Добре. Така. Сега, следващ въпрос. Шести е. Това ми е текста, ако ще ме питаш. Това е текстът ти. Да. Сега ще запишеш парче, което се казва Не знам. Как дойде. Как дойде? Добре. Седми въпрос. Виждаме, ето, пускаме на камерата този гръцки надпис. Не знам какво пише. Така. Нещо свързано с майка ми. Според теб това е отговор А, свързано с футбола, отговор Б с шаха, отговор В с бокса. С бокс. Грешен отговор, само Сашо може да ти излъжи, че е бокс, но всъщност е свързано с шаха. И ми го дадоха от някъде, не помня откъде. Да се представя отново, аз бях Ивето. Понеже, нали, играя шах, така да знаете. Картата памет. Така, стигнахме до кой въпрос? Шести или седми? Осми? Ей, верно май стигнахме до 8. Така, да обърнем внимание на този надпис. Ето го, тук се яде. И зад гърба ти има хладилник. Какво предполагаш, че се води най-често и се яде на тази маса? Джойнт и пиене. И бело. Не, Що не? защото той е в печката. Ето да покажем. Да, вижда се нещо бяло вътре. Добре. Стигаме до последния въпрос. Май да. Или девети. Абе и да ги... За плюс един-два въпрос няма да се сърдят нашите зрители. Да. И така, последния въпрос. Днес ще се прави рап, както във всеки съботен следобяд. След рапа, разбира се, ще има яко надуване на музика в колата, на бургия, Надежда бата, знаеш как е. И после главата на пастет и утре първата ти мисъл, като се събудиш в неделя след Пастета ли? пастета. Аз съм утре на работа и ще има. Защо го направя? Нямаше да го правиш пак и така. За пореден път, нали? Абсолютно, брате. Всеки път си го повтарям това. Благодаря ти. Това бяхме аз Ивето, който взе интервюто от MC Каската за нашите телевизионни, радио и GSM приемници и слушатели. И всички. Когато настоявате, може да го направим отново.